Здравейте, приятели, Сърпин да ги аз съм Марто. И ще играем с Гаврил. И ти заболява, който ми лапаш. Не, чакай, то смъщ ще ми лапа. Лапай! Ей, да хейст. Добре, дай сега да се правим на Селяндури, дай да продължаваме. Ти директно това почва ми стана. Дай да намерим бактерия, там е сигурен съм. Ясно. Става много смешно. Абе, Гаври, как да си спечеля маски, бе? Маските са лесни. Намери го. Добре. Чай да и да горе. Ако искаш като твоите маски, ще ти обясня после след видеото, че хората не чакат, че съм измамил. Да, наистина. Между другото, ще се кефите на този клип, защото имаме много интрои, като мангалчи съм. Аз го направих и че... Да. Бъде аз играх Майнкрафт и там са ни други приятели. Да, той игра Майнкрафт с... Аз не игра Майнкрафт, това е нещо правата игра. Не, ама. Аз те кефи нещо, което е специално. И... Това на тия белезни, защото че свикат мръсните нико. Я ела тук те сега. Чай, че има... Ела при мен, че ми трябваш да вземеш едно нещо. Искам да взема Sony Vaio. Този път няма да е този епизод, първи епизод, той нямаше дори... Добре, давай сега на комплинтера. Не го. Айде сега, ще залагам и дрила. Той. Не спирай! Напред! Този път няма да е фейл епизод, нали? Дано. Що са бе? Аз дигах 105 левел вече, няма как да е фейл. Аз ще да взема Sony Vaio. Не, толкова да. Накъв, играй Dota 2 сега. След малко може евентуално и аз да цъкам. Хедшот. Като съм мощен, виж ме разбивам стъкла с ръце. Накарах ги да легна, ще не мога. Накарай. Ама имам само 2 чита белезници. Аз имам 5. Не съм сложил 2 чифта. Дай дой костюмарчи да го таковам, да го арестувам. Но, сега не мога... Айде, ще завържим. Добре, ама знам те, че не съм виждал. О, извикаха ги. Да бе, извикаха куките. Бягай. Да, аз докато ги вържа. Отос го отделих безмерни. Айде. Аз тям да хаквам компютъра. Добре, аз ще ги ударя. О, аз ги отделя безмерните. Умари коти аз го. Аз тук те човек ги удържам. Аз само с пистолета, щом ги удържам е добре. Ама те влизат, бе, аре бе, колко там, педерас тега. Някакви 10 секунди дрънка, това аз не разбра за какво става, какво само се кая. Викам, че някакви 10 секунди го гонят, той обаче аз не разбрах тия. Да, ще не мога отделя, ама то не отделя. Аз хаквам не са блицняк, сега след малко. Аз ги удържам, той няма извадил емката, аз с пистолета ги бил. Абе, да рече от прозорците, че има снайпери. О, то справо в носа го пилнах човек. Абе, смок ли ще ми фърля? Факна ли? Успя ли? Да бе, как да години май видя как изкочих, гейма. Добре, ай сега на някакъв да. Трябва да правим умил там. Какво разпия банкомата, бе? Кой? Майка, чива. Ще извадя емката, няма знаете къде се намира. Ще слоим обаче някакъв аминейшн шот. Не е още, сега съм... ще ти ръце. Бе, аз съм била цай. Аз съм у мамата на играта. Лаги ми. Малко. Какво? Важното е, че на мен сега не ми лагва и не е фейл епизод. Да, то сега ще ми не лага, да въпросът е, че нещо лагва, про не знам как учи. Аз го убих щита. То се опайде. Убих го щита. С няколко патрона в гърба, бия го, той не мри. Аз с този активал не знам какво правя, ама...
Временната кума пратиш. Аз само... Арто! О, Я ела при мен сега. чай, къде си? Ела от другата страна, влез там през вратата. Да. Добре, виждаш ли сега компютри тия 10 бада? Да. Няма компютър за тебе. И тебе! Къде е компютър по скайп? Добре, сега ще го... Наръч, просто това. Ома като седи ма гледа, аз му дял на каста. Бе почти готово. Оставим... чакай, че трябва да се рестартира. What a piece of shit. О, то каква каска му мерна. Обаче семката са много добре. От 4 стрела 4 каски. Пак е каска, къде е това снайперши? Дам от отгоре. Лага ми да. Yes. Сега пак ще играе като зайче. Дай да вземе малко аминейшн. Бах, и не мога да разбера защо като спес такова ми лагва. Ма пък обичам да ги труша. О, това му филм. Каска да на мен. Те струши аз такова, бе. Кое се отреши? Кое се отреши? Съвсем. Те такова се разбиха ни прозорците ми. Я. О, няко. О, на хардкор ще ми се правите. О, то видали как каска му. Не. Трябва да правим друга. Аз ги удържам. Да. Обаче малко ме дразни, че е толкова тренери. Тъпото е в играта, че много трябва да се чака. Да направим бали. О, отгоре идват, отгоре. Аз хем не тепя. Ево. Не, ще ме тръснат стока. Майка ти. Убийки двамата. Оня човек аз си гърбе с дигалчета. Го оцелих. О, видали как му свалих каскета. 20. Има малко аминейшн. Добре, сега се отвори вратата след долу. 19 секунди. Тя че това ме бият. Горе, слизам. То, сега да отиваме да се ми кеша. Наръж, човек, наръж. Каквото видиш, трябва да умре. Сега ли трябваш да презареждаш, бе? Забравям, човек да презарежда видео. То на моето оръжие не му трябва да зареждам. Да, ще го сложа. Слагай. Ух, ти взема живота. Давай. Аз сложих готово. Даме сумир, няма скине. Бяхме снимали един клип, който за малко, ама съвсем да малко да видим мисията. Един път си го бяхме баш минали, обаче на мен понеже ми трябваше един на него трябваше булдозери. И булдозер с шотгън и аз усрах цялата мисия. Нищо няма скине, не съм го качвал, вие пих няма и да го кача. Ама аз се вратата спокойно. Ома като са глична и влиза в стената. Как обичам да туша с такова просто. Ако ми дадат един мапа и на 5 да хездят само с такова, трябва да туша, ще играя по цял ден, само той. Те само ще въглиш, ще ми дам през таклата. Хвърлиха смолк. Много тя. Чакай да ми излизат чеги на сера. Внимай, че то там минаха път 4 такви с едни сини приятели да бяхме. О,
О, тук се е просто. Човек ще е замък. Че те глави с пакет от 10 взева. О, върлиха смок. Бедна бе. Лапта е. Иди всички тия. Магдата, както е легнал и го човек. Както е легнал и го застрелях право в главата. Аре, ако как се ръпте по пода, бе. Има. Бил приятели са там. Майко, право в късмета. Ще успеем това. Може да е малко по-дълго клипчето, ама ще го качвам повече, защото нали сега. Така те клип. Да, значи, дами господин, тези две клипчета ще качим в Surfing the Game TV. Течки пети са, опа, не в пята, бе. Течки са кефетите по циганища. А ще видите някой да качва две клипчета за един ден. Абе, Защото скоро мачите ще се отвори. Скоро. Ама тия човек, тия дето са само с маските, дето причат на терористи, полицаи или са къса? Полицаи са, бе, само че са от 5 часа. Те причат на терористи, човек. Терористи. Значи демек ние трябва да причаме на... Ой, пак го свалиха, ти му за неговата го свали. Аз ли? Да. Много ще е, момчета. То отвори са това. Давай. Да минаве. Контрол? Да, контрола. Давай, ти пази там, аз ще оправя мъди ме. За протокол. Как съм дал първия мап. Айде си кила. Дали? Бум! Боу! Килата е мангал. Газа го е ебал. Квартал знае, че съм се насрал и казах бум. И целият квартал знае, че съм мангал и казах готови. Добре, да вървим. Директно бягай, не убивай никой, разбрага. Давай постови, давай. Тръснаха масток. Мене за малко. Добре, сега на къде? На къде трябва да бягам, бе? Да излиза от стои, нали? Абе, Габри. Да, чакай, ма. Да дойда. Ай, стига, бе! Кафето е! 5 пъти ма тръснаха. Стоп. Добре, сега там трябва да заложиш C4. Абе, виждам, ама той чак на горния етаж, бе. Чакай, ма. Оре, майко, как ма гърмят. Ще отсвея. Аз влизам на ръчки. Те ще ги разкъсам. Мале, то му минах през него. Къде отиваш, бе? Върни се обратно. Сетих се. Добре, залагаш Т4. Стояш колко. Не, сняш. Аз ще ги държаш. Снайперите. Да, къде е момчета? 3, 2, 1, бум! Айде, идвай. Идвай, че не избягаме за 3 минути. От кое, бе? Тука, идвай лап при мен. Аз съм на първия етаж. Да, точно лап тук. Аз вече съм в столова. Не, върни са горе, дед бяхме там, дед залагахме C4. Чакай. Сайде. Не оттам, от другия път. През тапалата. Какво объркаме към игране? Къде са тия стълби, бе? Еге! Да. Дай газ. И? Идвай при мен. Къде си? Тя че тук пати магурата. Его е пиш минути. Да, сега на къде? Тука, влизай, с дупката. Бягаш напред и сега ма следвай просто. Бягай.
Бягай. Ой, майко. То сними трябва сега. Аз имам бомбар... Събори ли там? Не. Добре, давай само къде. Само по стъпалата надолу. Да ви имам че ще успеем. Ще успеем, не съм притесняй. Пете, зави. Добре, тя накъде. Чакай. Дай напред. А! Браво, бе! Каква стресна! Не, ето или трябва да се качим. Левел 11 имам гледец. Влез тука. Минах ня. О, да! Да ви е харесал да ми господа, абонирайте, харесайте и коментирайте.